ясно и категорично разобличиха лицемерието на институцията Европейски съюз като цяло. Защото какво се оказа? Същите тези две държави, които очевидно имат много сериозни притеснения и съмнения по отношение на корупцията в България, по отношение на охраната на българските държавни граници, които представляват и външни граници на Европейския съюз, нямат абсолютно никакъв проблем с приемането на България в еврозона. Въпреки че влизането на една такава, според тях, корумпирана държава в еврозоната, би следвало, според всяка една елементарна финансова логика, да доведе до много сериозни щети за еврото като цяло. Как биха реагирали световните финансови пазари на новината, че България влиза в еврозоната като най-корумпираната държава в Европейския съюз, която не е допускана в Шенген? Очевидно е, че тук става дума за политическо решение, безспорно. И то не е свързано нито с нивата на корупция в България, които безспорно са високи, нито с факта, че България не охранява границата си, което е безспорен факт. А е свързано с нещо съвсем различно. Свързано е с ролята на България в Европейския съюз, която е отредена още от самото начало на нашето членство в тази организация, и начина, по който е предвидено да се развива българска държава от тук насетне. Ето защо сме благодарни на Нидерландия и на Австрия, защото със своето вето за влизането на България в Шенген, те показаха ясно и категорично, че България за останалите държави членки на Европейския съюз не е държава, а територия. Територия – буфер. Буфер, който трябва да бъде изсмукван системно и методично от към финанси. Затова е важно този буфер да бъде вкаран в еврозоната, за да могат да източат нашите финанси. Буфер, който трябва да бъде източен от към население, затова е важно тук в този буфер да има ниска жизнена среда и съответно лошо качество на живот, за да може най-доброто от българското население всяка година да бъде изсмуквано от европейския пазар, срещу което европейските трудови пазари нямат абсолютно никакъв проблем. Буфер, който да бъде изсмукван като удобно и ползотворно място за източване на природни изкопаеми ресурси. Точно поради тази причина, ако погледнете структурата на българския износ, ще видите, че около 2/3 от него, грубо казано, представлява или суровини, или първична земеделска продукция. Тоест България е един суровинен предатък. Един човешки предатък и един финансов предатък и буфер на Европейския съюз. Те са лицемери. Моята благодарност е иронична, нека да го кажа все пак. В кавички е благодарността. Защото тези лицемери за пореден път ясно и категорично показаха за какво им е нужна България. Не искам да използвам грозни думи към собствената си държава, но вижте, ние сме тук в качеството вече 15-та година на обслужващ персонал. На слуги наш. Ние сме като тези, които ги пускат при слугата, която в кухнята може да работи и да приготвя храната за масата на господарите, в крайен случай да я достави, но не и да седне на маса. Или в крайен случай, ако седне на масата, да дойде да плати сметката, както иска да направят с членство на България в еврозоната. Еврото не може да съществува, ако не анексира всяка година или поне през няколко години икономика. То е пирамида. И ако то не анексира, ако то не изсмуква ресурсите на някоя независима икономика, то просто ще стагнира и в един момент ще започне да рухва. То вече рухва. Вие сами го виждате. Долара е на моменти по-скъп от еврото. И след тази зима, с тези самоубийствени решения на Европейската комисия за ограничаването на вноса на руския петрол, бъдете сигурни, че еврото ще рухне още повече. И точно поради тази причина и българското правителство в момента прави всичко необходимо, за да обработва общественото мнение. Затова и сега се правят всички тези акции, публични пиари и така нататък. Затова има и в петък конференция, на която да се обясняват за ползите на България от евентуалното членство в еврозоната. А минусите, а вредите? Вижте колко е едностранчиво. Да припомним ви, че има 10 милиона лева отделени от правителство специално, предишното правителство, но той това нещо и това сегашното продължава тази политика, за пропагандиране на еврото. В България вече ходи така наречения евромобил. Нали разбирате? Това са неща, които на практика представляват проби в националната сигурност. Защото последният ключов елемент от наличието въобще на суверенна българска държава е българския лев. Ликвидирането на лева унищожава. Това е най-голямото покушение срещу националната сигурност. И паралелно върви между другото с друго не по-малко значимо това, което коментираме пак отново и само ние. За ликвидирането на тецовете. Сега е в момента с опита да бъде затворена рафинерията. И това са все решения, които са, те не са срещу интерес само единствено на България, те са срещу интереса на Европейския съюз като цяло. Което означава, че или тази институция е започнала да се управлява от хора, които са тотално дементирали, като техния американски колега Байден,
Или просто изпълняват нареждания, които имат една единствена цел. Да разрушат икономиката на Европа, защото това се случва. Такива са фактите. Вижте инфлацията, вижте отчетите на Европейската централна банка, те са достатъчно показателни. Разбира се, не се коментират на високо ниво. И отново говорим само единствено ние по този повод. Така че с какво помагаме точно, като казваме истината? Не очаквайте от нас да лъжим, никога няма да лъжим. Ще казвам винаги само това, което мислим. Господин Костадинов, има някакво противоречие. Вие благодарите на Нидерландия и Австрия и казвате за лицемерието. Но от друга страна, казвате, че ако ние влезем в Шенген, тук ще се регистрират всички. Да. Иначе са ни предпазили. Защо да е лицемерие? Ами така е, предпазили са ни, но те не го усещат по този начин в момента. Нали разбирате? Там при тях мотивите са съвсем други и те са свързани с вътрешно-политическите им проблеми. Защото и Австрия, и Холандия или Нидерландия са държави, които скоро имат избори. И в тях темата с мигрантите е тема, която е вътрешно-политическа. На практика България е нужна както на австрийските, така и на нидерландските политици, като един вид плашиво. И по този начин те показват как се борят с мигрантите. Как точно се борят с мигрантите, при условие, че особено Холандия вече една трета от населението там не е холандски по происход, не знам, но очевидно голяма борба пара. Истината е тази. В момента с това свое решение ние имаме две ползи за нас. И двете не са поискани от европейците. На практика случайно се получава. Но е факт. Първо, предпазват ни от това да се превърнем в гара разпределителна за нелегалните емигранти, без да го искат, но ни предпазват, макар че в перспектива това са предвидели, аз съм убеден в това. И второто нещо, което е, разкриват лицемерието и двойствеността на европейската политика като цяло. Можете да сте в еврозоната, за да ви вземем парите от буфера на валутния борд, за да измучим парите, които България има. От друга страна обаче не може да сте в Шенген все още. Ето защо това нещо трябва да се каже и затова го казваме на българските граждани, за да стане максимално ясно. И затова за пореден път подчертаваме. Европейския съюз в момента носи само единствено щети членството на България. Знаете ли какво разбират по членство на България в Европейския съюз основно българските граждани? Две неща. Да могат да ходят на плаж в Гърция без да имат проблеми по границата и да могат да работят навън, защото тук нямат работни места. Това е. Но те и двете неща са направени така, че всъщност да източат България, а не да ни помагат. Защото ако това е помощта, ние трябва да имаме силна икономика тук да работят българите. И българският паспорт да е толкова силен, че да не се налага въобще да се преценяваме през какви граници ще минаваме и да нямаме нужда от визи за пътуване до големите държави. Други въпроси има ли? Благодаря.